иска да дойдеш да вземеш торта, да вземеш торта, как си иска. Всяко нещо си иска такова, как да кажа, ангажимент. Време, човече да виж. Рече ли? Снимаме Семи от един сока. Ето е деси. Не. Моля, кой имате рожден ден? Айде, честит рожден ден! Здравейте! Здрасти, радвам се да се запознаем и на живо. Слава на живо! Здрасти, апостоле! Апостол, приятели! Айде, здравей! Ето дай ми място на роденничката. Що? Ей, това съм като старен, да виж какво къде си. А на работа как идваш, а? Шеф е много мъжка фирма, се няма да така ще правя работа. Айде, сядайте спокойно. Ти даже ни не видя. Обличе. Искам черепанка. Така съм направила всичко у нас. Добре, ай, ще продигна. Също изделя чистия, забравя ли? Сега, ма къде, ма спокойно. Вие вика да не находите пенкан, да ви като такси ще се Да не знам как се казва, чакай да стане по-широко. Такси ще палим. Що имаш